Какво става, хора? Аз съм Diamond BG и сега ще играя в Майнкрафт. Ще трябва така да ви покажа как се прави оръдие, за да бите своите приятели. Така. Значи ето го голямото оръдие, което ви трябва по-надали, че там е малко. Първо голямото да ви покажа. Значи водата ще ви обясня. Значи, първо така. Всъкъде, когато се чуи още едно цъкане, го пускате и друго. Ето така. Ето. Така. И пръкна чак там. Малко добре. То се прави, може и с обсидиан да го прави. Добре. И сега стреля. Но, искате да се стреля малко по-надали. А, не. Не, само да. Ето. И не искате да на другото. И сега ще ви покажа първо малко как се прави. Малкото е лесно. Значи, прави 1, 2, 3, 4. Тей, 1, 3, пак 1, 2, 3, 4. И нагоре. Пам. Тук е едно такова. Дам такова. Тей, давате на такова. Само да дам. Капте, капте. Две бутончета. Те малко не са да пилят. И редстоун. И не. Оп, ще забравих ти. И да, водата си оставям. Така. И друго. Ау, объркал го. Ой, като се обърка, но също да. Ще да когато го направя. А не, тоже само няма. Когато няма да слагате тук, само така. Да, и с там. Тончетата. И така. Смотри. Другото. И бум. Можете всякакъв размер и сега да ви покажа голям. Тей. Да малко плечка. Тей. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Да, 9 злоти. Но малко не го помня. Добре.
Да. Давайте. Окей. Сега. Отдолу, когато е стенчетата, трябва да има вода. Тонката. И ето. Но от тук не трябва да слагаш до тук. Защото ще гръмне тенчето и може да умре. Но когато се изстреля тук, ви издухвам, защото е много скъпо. Да бъде водата, но не цялата, отдолу не там. Само внимателно, и отдолу има вода. Ето, и там. И пак. Опа. Ще звука. И без диска. Нещо. Не се тъкна. Сега поди. Давайте сега. И извършвам ви така. Чак там. И да, можете примерно ще фръкни и след има някаква стена и трябва да я разпиете вместо да ходите и пълно там. Стената ви пречи. Много е висока и не можете или браво. И правите се и въздухата. И така, бързате, защото те могат да дойдат. И да, така. Първо това. И ясно, що не става. Нещо сбъркал. Нещо. Само да проверя. Да, добре. Нещо съм сбъркал. И ще се върна, когато го направя. И коста хора, върнах се и сега. Пак тайни. Пускам! Пак не стана. Извинете. Не стана. Пускам. Айди пи. Не стана. Добре, хора, ще дойде сега да видя какво е станало. И коста хора направих ново. То е едно предишно. Някак си не знам защо не става. Изстреля се. И там ви кръва, ама той не бутна. И кръвото и тяхната това. И атакувате и да. И това беше от мене. И чао!